Здравейте! Днес искам да ви покажа нещо по-интересно за фрезата. По-специално ето това. Това е импровизирана цифрова индикация. Направена от... как се говореха? Цифрови или индикаторни линии. Ето ги работят на принципа на електронния шубляр. Но просто имат изнесен екран, който с кабелче се предава сигнала и могат да се монтират на различни конструкции, като имам тук за Х, тук долу ми е Y, тук ми е Z и като са как изглеждат пуснати, не знам виждали ли са, ето тъс май се изключи, ето пускаме, изключваме, можем да се занулим, можем да минем в инчове, ако сме фенове на инчове. И долната. И нека да мръдам. И като съм ги подредил Х, Y и Z, като сега ще мръднем Y-ка. Оп. Разбира се, не се движат плавно числата, както при нормалните цифрови индикации, но достатъчно, при положение, че и самата машина вече точността е далеч от истината. Това е напълно достатъчно. Разбърдам и... ето... движа си... а, той се движи. Ето къде се движи. Едната част, линиката си стои, движим индикатор. Това нещо се монтира лесно, сравнително... право трябва да се монтира, но все пак не е кой знае каква философия. Да, това смятах, че може така да ви е интересно да го видите. Като съм си направил една подвижна стойчица, да мога като работя тук, като примерно някакъв път стоя от тая страна, да ми е тук и да си го местя. Като ще питате, много интересно изглеждащ лагер. Да, това е водна помпа от Audi. Да, е така, като приключва си ги изключвам, в същото време като стоят, самички се изключват, да се запазват батериите, като не се ползват. Много удобно за тая ситуация. Надявам се да ви е било интересно. Някой, ако има нещо въпроси, в коментарите.